специалният ти лев. Имам песен и е кратка тя. Моля те, чуя сега. Весел, весел, весел и честит. Най-хубави неща дано те сполетят. Ако искаш да си душата на партито, но се чувстваш малко уморена, обади се на лекар, потърси лекарството. Сирене хъпни и ще бъдеш пак за смяна. Балони и балончета, много ги обичам. Не е партия, ако след тях не тичаш. Оформям ги всякак, виж какво направих. Пинки владее балоните, тайната си не издава. Отпусни се, имаш своя шанс. Все едно кости нямаш, направи реверанс. Давай, Боунлес! По-яко от гумена пате, от торта по-прекрасно. Попонясвай, танцувай, колко време не е ясно. Давай, Гами, знаеш как е? Хайде! Обичам аз усмивки да раздавам. Така е, със слънцето сутрин загрявам. Искам хиляди усмивки мили от приятели верни и понита синокрили. Това е моята песен. Как така? Не знам за какво говориш. Това беше! Вадя партия Оравие, ще чуеш неговата песен. Кабум! Не правя компромиси, ти си бебе в сравнение. Нищо не е по-весело от твоето партия унижение. Давай, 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 фокус не губи. Ако го изгубиш, пътя си хвани.